49-50. Кой пред мене, кой зад мене, кой от двете ми страни. 3 пъти подвеж, ще жми. Приятели, искате? Ей! Приятели! Хайде звъним на слънците да бягаме. Айде, тук. Приятел! Мой цели живее. Ще паднеш, приятел мой. Какво става, братчето? Да, бе, тук съм. Ай се видим за нещо за 15 лева. Да, бе, точен съм, бе. Окей, айде, чакам. Какво става, бе, братчето? Това за момчета не сме се виждали цели 2 седмици. 190 лева от това. Да, бе. Аз ще ме цел. 190 от студентски град, бе. Що, бе, какво има? Ще решвате на им 190 лева. Леле, момчето, обичаме! То си е лахнал главата, копеле. А леле, майко. Пишоне ми против челя, бе! Поредната гавра с българската история лъсна в социалната мрежа. Този път младеж позира с портрета на Софроний Врачански, използвайки го за китара. Снимката се появи в популярна група в социалната мрежа. На нея тинейджерите позират в неприлични пози пред ликовете на апостола Симеон Велики и княз Борис I.